Тук съм мисля, че в 7-ми клас, мисля, че. Това съм аз и съм с коса. И всеки човек е бил малък и това е съвсем нормално. Защо съм бил такова дете, нямам никаква представа. Бях кротък, тих, мил, любвеобилен, спокоен. Това бях аз. Но после дойде пубертета, врасна ме в главата, дойде секса и всичко се промени. Станах агресивно животно. Не, стига не си. Виж какво направи с мен живота.